Евротурнир 2014 претендентът от ГЕРБ току-що изигра в тръсналия финансов ход. Висок кредитен рейтинг. Но обикновените хора нямат пари. Левият кандидат прилага социален гамбит. С предишни ходове той отмени наказанията за пресрочно погасяване на заемите, защити си потребителите и сега мести за по-човешки лихви. ГЕРБ нямат ход и се отказват. Справедливостта винаги побеждава. Евротурнир 2014 претендентът от ГЕРБ току-що изигра в тръсналия финансов ход. Висок кредитен рейтинг. Защити си потребителите и сега мести за по-човешки лихви. По-човешки лихви. По-човешки лихви. Справедливостта винаги побеждава.